pari. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се съжалявай ти. Я това звучи специално за Митко, за който отписи оригинално. Айде бе, отворко, айде. За Буди също, цялата компания. Раз, два, три, номерно си ти, 4, 5, 6, ти си довършен. Раз, два, три, номерно си ти, 4, 5, 6, ти си довършен. Има си парички, даваш ли да И за гостите от Миза оригинално. ходиш по женици, има си парички. И специално за Мелита. Имаш ли парички, ходиш по женици. И отново за гостите от Миза оригинално. Специално за Митко от Тури и цялата компания. За Митко, за сеньор Митко. За Юли също. За здраве. Яша. Я пиште, я пиште, я пиште. Преди буду Бого, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се подигравай. Милионерче, не те подигравай. Давай, давай, преди Бого, Имаш пари. давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се подигравай ти. Айде бе, отворко, айде. Айде бе, играчо, айде. Айде бе, отворко, айде. Айде бе, И само за Митко се пресика, на здраве. Раз, два, три, номерно си ти, 4, 5, 6, ти си довършен. Раз, два, три, номерно си ти, 4, 5, 6, ти си довършен. И също така преди го завява Таня, специално за Таня. Я пиште, я пиште, я пиште. Имаш си парички, даваш ли на всички, имаш си парички.